Здравейте на всички и добре дошли в Биткоин клуба. Това е място, където основната цел е образование, също така нетворкинг ефекта и разбира се, гледаме да образуваме всички също около нас. Днес сме се събрали за специално събитие. Искам да представя Иван Нако 2000, който ще ни представи презентацията си относно Breeze и Lightning Network. Си. Мерси за поканата отново. Често се срещаме тези дни, за което много ме радва. Като цяло, аз в българското биткоин общество не промотирам много Бриз, защото нали, има го този лав циганката умряли, където те хвали. Но реших в крайна сметка в момента да направя такава презентация, защото смятам, че нашия проект прави нещо, което е а, недоразбрано в цялото общество и за потенциала на светкавичната мрежа и заради това, че наистина нещо уникално по мое мнение. Като за жалост нямах достатъчно време да се занимавам да преведа презентацията на английски, така че е събрана от много други презентации, ще бъдат на английски, но ще си говорим на български. И да започнем в момента. Проблема, който всички от нас знаем е, че хората не могат да преместват стойност с скоростта, която местиме информация. Интернета ни даде тази възможност, така че на другия край на света сравнително бързо да пратиш информацията, която искаш, но информацията, която е за стойност, все още не стига с тази скорост и трябва да се оправяме с текущите решения и с най-вече да се доверяваш на трети доверени страни и те естествено доста привилегирована а, инфраструктура си правят, така че не е достъпна за абсолютно всички. Отделно все повече и повече слагат стени за това да влезеш в една инфраструктура. Всички знаем, че горда около 2 милиарда човека на планетата нямат карта, нямат банкова сметка, което не е защото те нямат желание, а до голяма степен е заради това, че не ги допускат заради различни причини. И от, отделно, когато изграждат цялата тази инфраструктура, нарочно има един риск заради кредитния риск. Защото ако някой ти даде кредит в банковата система, което общо взето в момента е предимно кредит, риска за да не го приемат на всеки един от нас, банката нарочно забавя всичките процеси, за да намалят този въпросен риск. И реално заради всички тези фактори, трилиони долари са хванати в тези затворени градини. Да? И плащанията реално става една много комплексна система. Всички ние знаем много нали, така застава биткоин е сложен и не отделят 2 минути да чуят от това, че не стопява планетата. Но пък знаят перфектно как работи текущата фиатна система, като казвам знаят в кавички. И реално заради това незнание до голяма степен се определя тези трети доверени страни да диктуват абсолютно всичко за това. И реално е идеалната позиция за тях, така че да има шокови, които не виждаш, но реално ти ги стягат, когато им е удобно на тях. А, 54 трилиона долара се местят на година в интернет. И не само интернет, но в целия свят през карти, като това е нещо, което аз лично не знаех. Покрай Брис разбрах, че това са 26 000 и повече мрежи на разплащане. Най-различни, което и представя си нямах. И всички тези 26 000 мрежи се борят да те затворят в тяхната градина. Дали ще скочиш от едната банка в другата, да речеме в България
ДСК, Raiffeisen, Unicredit и така нататък, но след това почват да се появяват необанките, като Wise, Revolut и кой знае още какви. А, Отделно има различни платежни системи, SWIFT, SEPA, почва да кой знае какво ще направят и в БРИКС. Но всички тези мрежи, реално борбата е да хванат едни и същи хора. И въпреки броя на тези мрежи, все още има 2 милиарда човека, които въобще не са в тези мрежи. И 1,6 трилиона отиват за такси на разплащане. Това е годишно, което са не малки цифри. И плащанията за 2300 година се очаква 31 трилиона долара да стигнат, да се качи стойността на икономиката заради всички тези а, как да го кажа, нови мрежи да се създават и всички тези системи реално разчитат, че до голяма степен ще хванат една част от тези 31 трилиона долара. Като биткоин, всички ние знаем, че е альтернативата. Не е някой да диктува правилата за това какво са пари и за това как да ползваш тези пари, а е една альтернатива да нямаш никакви окови и ти да се включиш в мрежата и не само да се съгласиш на правилата, които са на биткоин, а и да имаш контрола над това, да кажеш никой няма да промени тези правила, защото са против моя личен интерес. Като най-важните неща естествено са, че без разрешение. Никой няма да дойде да те рита, нали, макар и биткоина рита много, да искаме да привлечеме другите хора и да ги накараме да влязат, но реално никой няма да те насили да влезеш. Но заради това, че никой няма да те насили да влезеш, това значи, че никой няма да те спре да го направиш сам. Тоест без разрешение. Също така няма никакви граници, като това е стандарт, който е в интернета и както интернет е без граници, по същия начин и биткоин е без граници. И е светкавично бърз. 24/7, постоянно без работни дни, без дали е високосна година или кой знае какви оправдания имат другите мрежи, абсолютно достъпен, когато искаш да имаш достъп. И малко статистики, някои от вас сигурно ги знаят, но знаете ли колко стойност се е преместила през 2022 година на биткоин? Предполагам. Примерно, би било сега, 2022 цената беше по-ниска, бих казал Б. Би казал Б. 7,6. 7,6 трилиона. Добре. Истината е, че да, това е отново само на първия слой, само на блокчейна, като технически това е 1,2 милиона на секунда, 4,4 милиона на милиарда, извинявам се, на час и 106 милиарда на ден. Да, това е местене на стойността, нали, преместване между адресите. Единственото нещо е, че изглежда много, но само мрежата, която е на Fedwire, т.е. на Централната банка на щатите, те местят 2022 4,2 трилиона на ден. Т.е. малко повече. Имаме къде да се разшириме. В момента мисля, че гледах за 2024, че дори са го качили до 5 трилиона. Тоест, качили са си колко разменят стойност, но като идея, може би стойността е съща. Въпросът е, че долара не е същия, който е преди 2 години. И ето как се развива точно тази графика, взете от наши колеги в пространството в River, които са брокери, достъпни в Америка. И те имат доста добри репорти
на темата и са видяли, че как се развива тази стойност. Като стойността в долари естествено скача доста по-бързо, когато е в bull маркет, но виждате, че и самата стойност в биткоини също се покачва. И тези 3,8 39 трилиона е с 7 транзакции на секунда. Тоест, въпреки всички тези ограничения, тази стойност постоянно се качва. Като тези 7 транзакции знаеме за блокчейн трилемата, че имаме от 3 страни важните неща, които са за една база данни. Може да си каже, че блокчейна е база данни, която е направена доста неефективна, но единствения смисъл на блокчейна е когато трябва да пази пари. Всички останали, дори не се сещам коя фирма е правила изследвания, които са инвестирали повече от 1 милион долара да търсят ползите на блокчейн в различни use case-ове. И са стигнали до извода, че няма никакви use case-ове, освен за пари. И всички, които търсят блокчейна, ще го ползваме за нещо друго. Окей, ако смятате, че след милион долара инвестиция за търсене на американска фирма, вие сте намерили нещо по-различно, пазара накрая ще реши. Но, знаеме, сигурността в биткоин изключително важно и е направено като е вързан с физическата реалност. Тоест, не е нещо, което е въображение наше и когато имаме една хартийка с 10 написано на нея, а другата хартийка е с 1000, нали? Хартийката е една, но тази абстракция и тази илюзия, която са нашите цифри, не е нещо, което е физика, биткоин е вързан директно с физиката, с Proof of Work и заради това тази абстракция е нещо, което не може да бъде нападнато лесно. Защото ако искаш да нападнеш абстракцията на някой, може да манипулираш логиката на човека, може да не манипулираш най-различни неща, защото там е логика, докато не можеш да изманипулираш толкова лесно, да речем, да промениш гравитацията на планетата Земя. Така че е невъзможно, но е изключително трудно за нападане. И по същия начин, заради това, че е вързан с физиката биткоина, е адски трудно да бъде нападнат. Децентрализирано, т.е. всеки, който иска, както казах, е без разрешение биткоин, всеки, който иска да държи правилата и не само да държи тези правила, а и да прави все по-децентрализиран биткоин, е възможно, защото да влезеш в биткоин мрежата, да определяш правилата, е изключително нисък капацитета да бъдеш такъв оператор, да има свой собствен възел. И естествено, както всички ние знаеме, мащаба или скоростта е нещото, което биткоин жертва. Но всеки, когато се опитва да прави регистър, какъвто и да е, това са трите точки, които трябва да има в предвид. И регистъра, когато искаш да го направиш да е супер бърз, трябва да жертваш или децентрализацията, или сигурността по някакъв начин, за да качиш. И естествено, ако искаш пък да се фокусираш на децентрализация единствено, другите две неща трябва да видиш какъв да е баланс. Но това са трите неща. Няма как да постигнеш баланси в трите, именно заради физиката. Но това е нещо, което е публикувано от Blockstream преди доста време. Дори се вижда, че тук Ethereum е все още свързан с реалността, преди да скъсат тази връзка, защото 15 транзакции на секунда в момента търсех точно колко са и най-близкото, което видях е, че са между 50 000 и 100 000 транзакции на секунда, откакто са минали на Proof of Stake. Тоест, дори, че са минали на Proof of Stake, не са подобрили Solana на уж тази критерии. Но, тъй като биткоин се развива на слоеве, светкавичната мрежа, който е втория слой,
ни доставя тази скорост, която ние имаме нужда по доста елегантен начин. Като 40 милиона транзакции, някои хора казват, това е невъзможно и дори съм си говорил с биткоинери и те не вярват, но най-ниската скорост, която съм виждал е 1 милион транзакции. Така че мисля, че сме окей. И за сравнение, да се върна от началото е, че Visa, т.е. операторите, където в момента са 24 000 транзакции на секунда целия свят, т.е. от 24 000 да минем на светкавичната мрежа става 1000 пъти повече транзакции може да изпълним. Mastercard не го казвам, защото те са още по-бавни от Visa. Но какво прави светкавичната мрежа? Малко визуализация. Че блокчейна е тук и за тези 38 милиарда, които си говорихме, са правенето на блоковете. Но в единия блок отваряме канал и когато направиш едно плащане, започва да прескача между различни канали това плащане, докато не стигне дестинацията. Като цялото това пътуване на тази стойност през светкавичната мрежа е нещо, което не се публикува тук в самия блокчейн. Тоест тези 7 транзакции реално си остават лимита там, но този втори слой могат да бъдат изпълнени тези 1 милион транзакции на секунда чрез цялото това прескачане и никога теоретично никога да не бъдат публикувани. Тоест всичко, което се случва на светкавичната мрежа, ще бъде върху тези 39 милиарда, 39 трилиона долара, които са на биткоин. И това е система, която не работи с кредит. А това е система, това, което видяхме пътуването от канала е, че е изцяло и само в дебет. Тоест Алис, когато иска да плати в Карл, Боб получава парите и той ги праща към Карл. Тоест, по никакъв начин никой няма доверие на следващия, именно заради това, че е в дебит. Никъде няма дори и за минута, ако някъде не бъдат пратени парите, дори и за минута, т.е. тази една минута е риска, който влагаш в системата. Но цялата система на светкавичната мрежа работи по този начин, чрез предпредаване и дори за секунди няма някъде риск от това, че съществува кредит. И готина визуализация преди доста години, как би изглеждала светкавичната мрежа, ако е визуално погледната. Като има всеки един от нас с портфела, който оперира, е една от тези сините точици и това са малките възли. И като казвам сините точици, имам предвид хора, които ползват non-custodial или self-custodial портфели. Тъй като ако си wallet в Satoshi, реално може би е това възел wallet в Satoshi и през него минават са по-големите магистрали за пращането на тези светкавични мрежи. Светкавични плащания, извинявам се. И споменах за River, доста сериозни и много хубави са докладите, които те правят, тъй като това е доклада от 2021 година, ако не се лъжа, може би и втора. Те оперират четвъртия най-голям светкавичен възел, като тъй като са брокер, те за първи път почнаха малко да популяризират, че не е нужно брокерите и банките да взимат резерви и да правят риска с тях, като търсят някакъв филд. Тъй като те оперират и светкавичен възел, заради това, че плащания минават през тях, през техния светкавичен възел, това им е прихода, който е без никакъв риск. Тоест, когато аз направя плащане на някой приятел, ако това плащане мине през светкавичния възел на River, те взимат тези малки стоща, които са за такси. И реално, чрез този доклад разглеждат кое е важното, какъв е точно баланса на колко пари имам предвид, биткоин трябва да държиш в светкавичната мрежа, така че да имаш приходи от него. И дори, тъй като започнаха да стават доста добри оператори
стреснаха биткоин обществото преди година и половина, тъй като всички видяха, че те, не съм сигурен точната цифра, колко биткоин са имали в светкавичната мрежа, но да речеме са казали, намаляме това, което държиме в светкавичната мрежа наполовина. И всички се стреснаха, какво става? Обаче се оказа не, че е стряскащо за самата система, а те са видяли, че първо, биткоина се е качил в стойност и второ, не е нужно да слагаш допълнителен риск биткоините да са в онлайн пространство, а въпреки че намалят капацитета биткоини наполовина, изпълняват повече плащания, именно защото самата мрежа става все по-ефективна и по-ефективна, когато се разраства. И следващия доклад, който направиха миналата година, за да се преборят с този фът, който е светкавичната мрежа не става, по време на bear маркета светкавичната мрежа е нараснала 1200%. Така че това са 2024 година випуска от фирми, които градат тук. И Breeze сме тук за Non-Custodial и за инфраструктура. Но всички тези реално градат на светкавичната мрежа да се развива. И какво представлява тя? Малко вече по-конкретно. Този втори слой реално не е идеята да направим такива нови градини като в Фиата. Въпреки че някои от решенията, които се дават като Custodial, също са такъв тип, но риска, който е в сегашната фиатна инфраструктура, мога да кажа, че скоростта за изкарването ти на пари, ако разбереш, че wallet в Satoshi, да речеме, няма резервите или нещо се случва, общо взето за секунди мога да излезеш, откъдето и да е от света, стига да имаш достъп до интернета. Това е също малко по-различно от фиатната инфраструктура. Но реално светкавичната мрежа, въпреки че в момента всеки един от нас може да я ползва, ние я виждаме, че това ще са релсите за плащания. И може да стане доста по-скъпа от това да включи и крайни потребители като нас. Но първо, защото биткоина, ако скочи да си отвориш канала, ще става все по-скъпо и по-скъпо, но и самите такси, когато не го ползват, да речем 0,1% от света биткоин, както е в момента, примерно се ползват дори 10%, самите такси ще станат скъпи, но е идеално решение за фирми. И ние да сме в трети и четвърти слоеве, които се градят в момента. Отделно, уникалното на светкавичната мрежа е, че когато пращаш плащане в светкавичната мрежа, ти пращаш истински биткоин. Ти не плащаш с някакъв друг актив, някаква друга цифричка, която е вързана с биткоина. Ти пращаш истински биткоин. Въпросът е, че не публикуваш абсолютно всичко на блокчейна. И именно заради този ефект, който е, че това ще стане общия език на всички трети и четвърти слоеве, които се градат. Че ако, да речеме, Кашо, анонимния начин за плащане в мрежата, стане доминиращ, той ще стане доминиращ заради светкавичната мрежа. Защото ако Кашо съществуваше и трябваше от, да речеме, една федерация да влезеш в друга федерация и да минеш през блокчейна, това просто ще е скъпо, не че е невъзможно, но заради това, че светкавичната мрежа съществува, с развитието на времето, лично в Breeze смятаме, че това ще бъде лепилото, което ще свържи всички тези подмрежи. И аналогията, която в статията Рой написа, е, че това ще бъде общия език, който всички биткоин компании ще говорят. По същия начин, както ние в България говорим български език, в Израел говорят арабски, в еди къде си говорят, извинявам се, хибро, в Азия други. Ако влеземе на Zoom митинг, автоматичният език, който ние ще търсиме, е английски. И по същия начин ще стане и светкавичната мрежа. Която и да е
мрежа да се опита да развие биткоин, заради това, че можеш да я закачиш светкавичната мрежа, доста повече ще обедини тези мрежи в едно. И това, както казахме, е протокол, не е технология, не е нещо, което Breeze развива, не е което компания, а отново е протокол, който всеки може да разработва и да се търси консенсус. Като светкавичната мрежа за момента има 4 имплементации. LND, CLN, LDK и четвъртата я забравих. Това е CLN, Core Lightning е CLN. Но няма значение. Въпросът е, че са 4 имплементации и за момента те все още не могат да се имплементират, да са interoperable. Тоест, ако имплементираш едната и искаш да имплементираш друго приложение, което е на друга имплементация, все още не си говорят помежду си както трябва, но самите плащания могат да работят да пратиш от едното в другото. Така, и в момента вече имаме достатъчно критична маса, така че дори да се появят следващи слоеве, светкавичната мрежа няма да си тръгне. И да си говорим какво е светкавичния възел. Какво изпълнява? Той изпълнява подписване на транзакцията, менажира каналите, които са отворени към него. Също трябва да има възможност така, че от светкавичната мрежа да влезеш в блокчейна, ако искаш да си ги затвориш. И последното е да слушаш цялата мрежа. Тъй като ако искаш да пратиш не на съседа, който имаш канал с него, а през 5 съседа, трябва да знаеш какво се случва във всички канали, така че да мине това плащане, а не да фейлва, да речеме 50%, както е било в началото преди 6 години. Рой ми е казал, че на една конференция са се опитвали да си платят бирата и е ставало дори веднъж от 10 пъти. Оттам е тръгнала светкавичната мрежа. Има напредък. И Breeze, малко като проект в момента, как е тръгнал. Въпреки, че те си имали доста напредничева визия и на мене лично, когато почнах да работя в Breeze, ми отне към 4 месеца дори да осъзная колко доста напред в годините са прозрели нещата заради технологиите, това, че са били в тях доста време. Но те са първите, които дават пълен ноут да е на крайния юзер и да е non-custodial. Тоест всичките приложения, които са били преди това, са били custodial или по някаква форма не е пълен ноут. И това е едно от нещата, които Breeze е иновирал и въвеждат също LSP модел, но ще си говорим малко по-късно. И в този, заради това, че е пълен възел, са разбрали, и хората още взето не ги интересува за технологията пълен възел. Аз искам да имам плащане в него и да ми улесни живота. И тях ги интересува изживяването, което даваш, т.е. UX-а и UI-а. И заради това да тестват тази хипотеза преди 4 години и половина, може би 5, са направили подкаст плеер в него, което е отделен UX, т.е. едно е отделно приложение в самото приложение, така че да ползваш същия този портфейл, който е вътре. И да пращаш сатошите на подкастера, дали да ги стримваш и дали да е единично плащане, но това е изцяло изживяване, което се случи отново с Адам Къри. Адам Къри, не знам дали знаете, основателя на подкастинг да съществува въобще като технология. Approach на Breeze и ние сме били единствените, които сме решили проблема, който той е имал, non-custodial. Защото той искал също с принципите, които са биткоин, не е искал да прави компромис с това да е по някакъв начин да държи пари на други хора в неговата екосистема, а да я запази и да е peer-to-peer. И след като се направи това да е този подкастинг плеер, въпреки че тук технологиите са ги развивали, хората не се интересуват общо взето какво се случва. Но в момента, в който са качили подкастинг плеера, 10 пъти са си качили плащанията в Breeze. В момента, в който пък след това са сложили пост-терминал
т.е. приложение, което е посттерминал. Отново са били първи, мисля, че първите, не съм напълно сигурен, са се качили пък още 10 пъти. И това доказва цялата теория, която те са видяли, че хората не ги интересуват технологията, просто трябва приложенията да е достатъчно лесно и хората покрай тези лесно приложимост ще ползват технологията, която реално ще ги освободи от фиато COVID. И покрай тези неща са първите, които дори измислят термина за доставчик на светкавични услуги. Както имаме интернет доставчици, така Breeze прави да има доставчици на светкавични услуги. И представя си, нямаш какво стои зад този компютър, зад човека, който гледа YouTube видеото, а просто даваш на A1, на Viva.com или там на който иде, да те вържат и цялата тези комплексна инфраструктура от кабели, от Wi-Fi и така нататък се погрижват те и ти си плащаш просто от таксата да стане магията, вързан съм в интернет. По същия начин те разпознават, че светкавичната мрежа е една доста висока технология за разбиране. Не говоря висока, трудна за разбиране. И трябва да има специализирани хора, които правят тази комплексност лесна и да се дава при тази технология на различни бизнеси и потребители, така че просто да я използват, а не да се грижат те да ръмват целият този светкавичен възел и с всичките проблеми, които да се сблъскат. Но ако искаш, може да го правиш, тъй като мога да изкараш пари. И какво представлява всички знаем за SaaS, софтуера за сервис, покрай доставчик на светкавични услуги, казва ти LaaS, т.е. доставчик на Lightning as a сервис. И това включва, както казахме, възел за крайния клиент. Тоест, когато се вържиш дори на нашата нова инфраструктура, която не е приложението, което разработваме с SDK-то, когато някой си свали, да речеме, Green Wallet или Relay, и ще си говорим и за други лога, и отново имаш свой собствен възел. Въпросът е, че ключовете са ти на устройството. Не е нещо, което си дал на някой друг. Заради това, че имаш свой собствен възел, отново ти трябва да си вързан към някой, който има ликвидност. Тоест, от другата страна на канала някой трябва да ти прати тези, той ще трябва да ти отвори канала, който искаш да ползваш. Защото има един баланс, дори с един от нашите членове на клуба, му обясних, че той си е отворил собствен възел, обаче има проблеми с получаване и се оказа, че всичките сатошите са от неговата страна на канала и като нямаш капацитет да получаваш, няма как да получиш. И му казах, изкарай си сатошитата от канала, така че да можеш да имаш баланс 50 на 50 и в момента той оперира по този начин. Това е една от функционалностите, които доставчиците на светкавични услуги дават също. И естествено, трябва да се връзваме към блокчейна и това ние го правим с Submarine Swaps. И естествено, хората искат, все още не сме на биткоин стандарта, искат да могат левове, долари, евро да ги обърнат в биткоин и обратното. Всички тези неща са в една инфраструктура, която е Breeze SDK. И Lightning as a Service е нещото, което също са разбрали, че не е достатъчно крайните потребители да не разбират от тази комплексност, но мисията и на Breeze все повече е не да разработваме ние приложения, защото това е, ние също имаме капацитет, колко неща може да разработим. Но ако доставиме Software Development Kit, т.е. скрипт, който да го дадем на девелопери, те да се грижат да правят подкастинг плеер, те да имат посттерминал, те да имат приложения за доставки, те да имат каквито и да е приложения и да не мислят нищо за светкавичната мрежа, а това да е нашата роля. Реално това е нещото, което ще скелнем доста повече светкавичната мрежа и ще го направя лесна за ползване. И отделно, не само, че го правиме да е лесно за интеграция от девелопери, а също и отваряме доставчиците на светкавични услуги да не сме само Breeze ние. Първо, защото
ние имаме определен биткоин, който Брис оперира и ние няма как да надскочиме себе си, да дадеме кредит, а отваряме протокола по такъв начин, извинявам се, не е точно протокол, но отваряме по такъв начин цялата тази инфраструктура, така че ако някой каже, аз имам 100 биткоина и те ми стоят в cold storage, обаче искам и аз, както River, да имам приход от биткоина, но не да имам риск. Той си отваря свой собствен възел и казва, ето ви, да речеме 20, 30, 50 биткоина от моя cold storage, така че хората да правят плащания през моя възел. И т.е. ние свързваме, девелоперите правят приложението, които имат юзери, а пък самото плащане минава през тези хора, които слагат капацитет в светкавичната мрежа и изкарват приход. И т.е. се получава ето това нещо, че хората започват с всяко едно ново приложение, както ние, като добавим подкастинг плеер, 10 пъти се качва ползваемостта на светкавичната мрежа. Т.е. почва да има един трафик. Заради това, че има трафик, може да имаш ROI, т.е. на тези 20 биткоина, където си го сложил, почваш да ти се качва прихода от това, че хората изпълняват плащане. Обаче заради това, че има приход, все повече ще преоцениш колко от тези 100 биткоина искам да сложа в светкавичната мрежа и колко искам да си стоят в cold storage да са сигурен. И заради това, че ще качиш повече, още повече трафик пък може и точно това е един фидбек луп, който вече 6 години се случва в светкавичната мрежа. Единственото нещо, което трябва да се направи е тези плащания да са максимално успешни. И както казах, преди 6 години са били едно от две плащания успяло. В момента сме над 95% non-custodial. Когато е custodial, дори е и още повече. И по друг начин на обяснение тази инфраструктура е, че да речеме Order Moon си има приложение и всички негови потребители си имат устройства и на тези устройства са ключовете. Тоест, дори Order Moon няма достъп до средствата на собствените си потребители. Нещо, което е различно от което и да е приложение в момента, което се прави топ-ап. Дори да отида да карам електрически скутер, в момента трябва да им дам моите си пари и от тяхната банкова сметка да харчат това, което съм заредил. Това е напълно излишно. Парите са си на хората и просто от техния интерфейс плащат на електрическия скутер, плащат на ресторанта, плащат на който и да е. Чрез SDK-то ние сме партньори с Greenlight, които са част от Blockstream, които те правят инфраструктурата на светкавичния възел. Както ги казах, 4 функции, които са за подписване, за менежиране на канали, за случването на светкавичната мрежа. 3 от тези функции се изпълняват от Greenlight, така че не самото устройство да ги извършват тези процеси, както е в сегашното ни приложение и е по-бавно и трябва да се синхронизира с мрежата и това натоварва самото устройство и като трафик. Това се прави в клауда, който е в Greenlight. И единственото нещо, отново ключа е при хората, т.е. отново се запазва да е non-custodial. И когато се върже този ноут, т.е. тези хора си имат собствен ноут, който е в Greenlight, и те подписват кога да плащат и кога да получават плащане, но когато минава плащането, минава през който и да е, както си казахме, някой има 100 биткоина и казва, ето ви 25 биткоина на вас и аз съм този възел, т.е. човека плаща, мина от този възел, в смисъл, този възел подписва, минава плащането, минава през този човек и минава на цялата тази мрежа, където показах през това. А пък другото плащане, да речем, е с друго приложение, което е вързано към друг доставчик на светкавични услуги и той доставя друга ликвидност. Той няма да достави, да речем, 25, той ще каже, ето ви 100 биткоина и реално неговите юзери ще минават през този доставчик на светкавични услуги и отново плащанията минават. И т.е. отново този капацитет го отваряме към целия свят. Реално не е ограничен нито на това колко приложения да спрят, нито на капацитета биткоин, който Breeze има. И защо
всички тези девелопери обичат Breeze SDK-то. И нещото, което е уникално. End-to-end. Тоест, когато ти дадеме SDK-то, не е нужно да допрограмираш нещо. Всичко се грижиме ние за плащане, получаване по цялата тази инфраструктура. Ти се грижи за твоите юзери да останат доволни. Така че дори ние да ти дадем тази инфраструктура, от девелоперите зависи не да са скрити бутоните, да трябва да отваряш 5 страници, а да е достатъчно лесен интерфейс. Без ние и който и да е в нашата инфраструктура да държи парите, т.е. е trustless, няма никакви KYC-та, няма никакъв нали, anti-money laundering и е interoperable. Тоест, ние в по-дългосрочно време искаме да убиеме думата портфел. Смятаме, че светкавичната мрежа, когато ще бъде изцяло приобщена от обществото, когато не я ползваме в портфели, е точно това, което казах. Имаш подкастинг плеер и ти в този интерфейс имаш вграден портфел, както го наричаме, но ти е възел и оперираш от него, без да има отделни приложения за портфела. И естествено е глобален, тъй като нямаме нищо общо с фиатната инфраструктура, нямаме граници по същия начин, както няма блокчейн. И е effortless, без никакви грижи. Дори имаме видео, което публикувахме, да интегрираш нашото SDK в приложението си. Обучението е 21 минути. Да може девелопър да го направи. Ако го разбираш, може и по-бързо. Но цялото обучение е 21 минути как да сложиш светкавичната мрежа в твоето приложение. И ние се грижиме за ключовете да се държат само от юзерите. Ние сме, мисля, че първите, които доставяме повече от едно приложение да са вързани към един възел и да ти е собствения. Тоест, не аз да си прехвърлям от Wallet в Satoshi, в Blink, в Albi, в всички тези портфели, един и същи ноут може да я вържеш към приложението за подкаст, към доставчиците, абсолютно всичко. И това е нещото, което може да си каже, фиатната инфраструктура все още води. Че когато отидеш в магазина в Lidl, ти имаш една карта и като отидеш в билата, нямаш друга карта за бил, освен за лоялност и те, които. Но самото плащане е чрез един user experience. И това е нещо, което ние доставяме чрез нашия SDK, който при доставчик се върже към това SDK, всички негови потребители могат да ползват и всички други приложения, които са вързани към нас от един и същи баланс, както е с картите. Real-time backup, т.е. това, което казах в сегашното ми приложение, което е Breeze, ако тъй като светкавичният възел прави синхронизации с мрежата постоянно и когато го изключиш, то не може да прави синхронизация. Когато го отвориш, трябва да навакса цялата тази синхронизация, което е бавно. Заради инфраструктурата и това го пратихме в клауда, т.е. това дори да си изключиш телефона, девайса, който ползваш, се грижат Greenlight за това. Фиатни on and off ramps, вече имаме партньори, които се грижат за това да си купуваш биткоини и продаваш и дори нямам търпение, мисля, че два от партньорите. Един със сигурност ще даде и физическа карта съвсем скоро, така че в картата имаш биткоин и плащаш навсякъде в фиатна инфраструктура. Да. Bringing ли е? Да, Bringing е. Като реално видях, ако не се лъжа, че до дни, но зависиш. Да, но пак е обвързано с фиатни разрешения, специално това самата карта, тъй като си има виртуален IBAN и дори със сигурност ще стане. Бутат те на тази тематика, но ще видим как е. И не само, че е в различни приложения, но със сигурност може и много девайсове да са вързани отново към същия нод. Тоест ти, когато имаш служители, не е да трябва да кажеш, ти ще получаваш парите по друг начин, отново може да направиш приложение, така че
ти имаш разрешение само за харчене, но всичките ти служители в ресторанта не да се разхождат с този портфел, този девайс и да получават плащането, а техните лични реално телефони или таблети да могат да бъдат вързани към същия този баланс. Въпросът е, че ще бъде ограничение само да получават. И тази идея вече е имплементирана от Wallet в Satoshi. Те пуснаха второ приложение, което е само посттерминал. През него само получаваш, но през другия портфел. Това е принципа, който е възможен. Отново при нас, но non-custodial. И on-chain interoperability, както казахме, също имаме human readable, т.е. не да имаме мешаница от цифрички и буквички, поддържаме и светкавични адреси. И всичко това е open source. Тоест, всеки един ред от нашия код е свободен за достъп. Тоест, ти ако кажеш, аз искам да имплементирам RIS, ти можеш да имплементираш всичко това без да се свързваш дори с нас. Ако искаш дори някой от тези функционалности да си кастомизираш, си напълно свободен. Единствената разлика е, че ако кастомизираш, няма да си вързан, може би, към доставчици на светкавични услуги. Но може да вземеш кода, да си направиш интерфейс изцяло и, както казах, за 21 минути и действаш. Нещо, което също е важно да кажете за светкавичната мрежа и защо офлайн получанията са трудни, защото има, дори когато получаваш пари, ти трябва да го подпишеш, т.е. ти трябва да си онлайн, за да получиш плащането. И което създава трудност в цялата мрежа. Но, когато Алис иска да прати на Карл и Боб по средата казва, окей, трябва да отворя канал за Карл. Окей, обаче Карл е офлайн. И това, което направихме ние в мобилните девайсове, извинявам се, на английски ми идват думи, устройства, да. В мобилните устройства е, че това мобилно устройство и това приложение ползва Notification Service, което значи, че Notification Service е нещо, което събужда това устройство. И казваме, ти, то сервис, я събуди това приложение за 30 секунди, така че, така че аз да мога да платя. И реално по този начин в момента сме решили non-custodial или отново offline payments. Когато е custodial, пак много е лесно. Но за да стигнем в браузерите, все още не сме стигнали до там, но със сигурност това ще го направим. И заради тези функционалности, реално ние сме в момента на пазара уникални, защото наистина сме peer-to-peer. И отново запазваме в светкавичната мрежа този потенциал. Да няма посредници между кой праща и кой получава. По същия начин, както е написано, Bitcoin is peer-to-peer electronic cash с Breeze SDK, това е най-важното, което ние искаме да запазим. И нещото, което пазара каза, че има нужда. И до доста голяма степен всички криптоброуз, които са на блокчейни, не ги интересува цялата тази комплексност, защото отварянето и затварянето на каналите общо взето е различен интерфейс и е различно изживяване. И много е странно да кажеш на юзера си, таксувате за получаване на плащане, да речеме 2500 стоща, нали казахте, че е безплатно получаването и трябва да му обясняваш това отваряне на канала. Ама защо ми затворихте канала? Защото не си го ползвал дълго време или пък все още има гличове в светкавичната мрежа поради една или друга причина при серверите. И заради това изградихме и вече е функционално и няколко партньора го имплементираха. Светкавичната мрежа, както казах, една от подмрежите е с Liquid Sidechain. Го направихме. Там вече нямаме ноут, заключваш биткоин, който се праща на Liquid мрежата и чрез светкавичната мрежа нямаме батерии. Не, аз си изключих дистанционното. Да. И реално ние го кръстихме, че е nodeless. Като
приложение. И това нещо ти доставя първо малко по-голям капацитет. Нямаш менажиране на канали, нямаш нужда от доставчик на светкавични услуги, този, който ти отваря и затваря каналите и доставя това. И единственото нещо е, че не мога да пратиш едно стоща, минимум в момента, който е 1000 стоща пращане по тази технология да се ползва. И другата инфраструктура, както казахме, е това, което си говорихме до момента. И всеки може да имплементира която и да е от двете функционалности. Като цяло може да имплементира и двете. Всички знаем за Aqua портфела, но Aqua портфела е технология, която е при тях. Реално това е, което Aqua прави и двете неща. Въпросът е, че е отворено. Тоест, ако искаш да биеш Aqua, да не е портфел, правиш твоето приложение и мога да конфигурираш, да речем 21 минути и интегрираш това и това е още 21 минути и вече имаш Aqua, обаче е твой. Да, и това са езиците, които поддържаме. Няма се бързо минах тук, но ако някой иска да имплементира и не е език, който поддържаме или има проблеми, винаги може да се свържи с нас. И това отваря наистина вече икономиката доста повече, тъй като може да стримваме плащания за контент или за каквато и да е информация в интернет. Тоест скоростта на информацията може да бъде заплатена с същата скорост плащане. Може да монетизира социалните медии, както виждаме протокола за информация Ностър, който напредва. В момента те се фокусират на социални медии, въпреки че е доста повече могат да развият, може би се фокусират на това заради нуждата и това може да се монетизира в момента по-лесно. По същия начин, както казах, за да няма портфела ти не е по същия начин да прехвърлиш пари в приложението, което играеш игри, да речем Subway Surfers или Sudoku или каквото и да е. Ти в самата игра може да имаш цифричките, които са сатошите и да са биткоин. Може да плащаш между всякакви държави без такси, без разрешение да искаш и дори в неделя сутрин да пратиш на държавата, която никога няма да мога да успееш чрез банковата инфраструктура, която е Fiat. И всичко това реално може да се изгради и да се свърже естествено с фиатната инфраструктура и да имаш peer-to-peer payments, да изградиш финтек инфраструктура, която е по съвсем различен начин. Ето ги малко лога, които са интегрирали до момента SDK-то, като този е портфел с половин милион юзера крипто и доста време са се чудили как да интегрират светкавичната мрежа. Когато дойдах при нас, го интегрираха сравнително бързо. Relay е брокер, който може да си купуваш. Bringin, както казах, е доставчик на банкови услуги. Lipa е портфел, който се сравняваше като портфели. Crowd Health е също нещо доста интересно, което доставя застраховки за здраве. Но са в момента достъпни само в Америка. И както казах, нещото, което е уникалното е, че всички тези приложения, ако си ги свалиш, можеш да си вкараш ключовете, така, seed фрейза, така че не да прехвърляш от това приложение тук, за да мога да похарчиш в Lidl, а това приложение директно харчиш. И дори цялото това прехвърляне, където от едното в другото, макар и светкавичната мрежа да ти взима по много малко, 200 точка, 300 точка, дори тези такси ще ги спестиме на нашите клиенти. И който иска може да развива, както казах, всичко е отворен код и в момента, който иска може да задава въпроси. Надявам се да не беше доста тежка, но светкавичната мрежа, аз съм доста нахъсан за нея какво ще се случи в следващите цикли, именно защото вече
стават доста по-лесни за крайните клиенти, т.е. ще бъдат достъпни много неща за всеки нормален потребител, но успоредно с това е, че колкото повече се качва биткоин цената и хората преследват тази биткоин цена, трябва да има начин тези хора да си купуват лесно биткоина. Така че като си сложиш $10, не 9 да отидат за таксата за блокчейна, а именно директно да купиш в светкавичната мрежа или в други начини. Благодаря много за вниманието.